Продължаваме с Battlefront. Играем на Ендор. Който е? Бихме някой като Чубака. Мега лесно. Падме. Що гране? Джедай, колкото искаш. Нали знаете какво правим с джедаите? Намерих Django Pet. Най-накрая намерих Django Pet. Е, това е идеалният джедай, който да тормозя. Това е като този точно, що е джедай, бяха убили. Надявам се аз да го бия, не? Той почти мене уби. Не, това е. Почти умрях. Почти умрях. Къде? Окей, мисля, че го убихме. Мисля, че убихме нашия човек. Точно него трябваше да бием. Е, спасихме... Че убихме Бог. Доста епизод 2 референс имаме тук. Даже и паднето е тук. Кой ни шамари тъй? Найс. Приемам си загубата. Това беше... Кат Бейн. Това е поредният летящ герой. Трябва много бързо. Йо. О, там jetpack има обаче. Окей, къде? Qui-Gon. Qui-Gon. Къде е морета Qui-Gon? Е, знаеш как да играеш Qui-Gon? Kyber си садник. Много е overpowered, човек. Много е мощен. Айде Боба, качи се горе. Винаги трябва да си на штрек. Защото това е много. Ето основи. Един долу. Добре. Падне. Айдан. Човек, трябва да намери Айдан. Кой е Айдан? Пиян му убива Айдан. Рей? Кой ще играе Рей тук? Ти да ми звучи интересен. Гридо. Гридо беше много. Като го играх. Джар Джар. Искам да видя Джар Джар. Какво е Джар Джар? Окей. Джар Джар е шит. Точно както очаквах. Даже и не замръзна за по-дълго от една секунда. Окей, отиваме да търсим Майдан къде е. Дарт Сидиас. Можем да сме Дарт Сидиас. Но всъщност ще бъдем Гридо. Да, Гридо без карти. Може се обърка Гридо без карти. Ма имаше Емхак? Да. Джедай. Окей. Чао.
Паднах. Къде си? Привет, мать хора. Бе. Така. Уоу. Къде дойдоха толкова много хора наведнъж? Але, да можем да сме. Към някой с бластер. Кой той е? Виждам. Някакъв снайпер. Айде виж прави. Все пак е снайпер. Мога просто да седя в другия край на мапа и да ги бия по този начин. Много скучно така. Нямаше мирник. Да. Този е някакъв Златен Марио. Много як мап. Много ма кефи. Прекалено голям, но не е малък. Why are you running? Кой? Тина бе. Кой си ти? Капитан Фа... Ландо. Не. Джанг. Трети опит. Динджарин. Да. Добре, то добре повече няма го играя. Дай. Така. Мислих, че си лош. Сигурно ще е дома. Окей. Добър опит. Джанго Фет. Тайм. Идем там, където ме биха. Това не е ли? Това е Фин, нали? Кой ме стреля? Искам да знам кой ме стреля. Това не е досадно. Как му убива през стената? Не. Как? Кои си ти? Това Люк ли е? Не е ли? Това сигурно беше по... Много са ми разбъркани героите. Филми, Star Wars медиа. Кой е доктора? Кой е доктора? Съм доктор. Трябва да скачаме боя. Да тока. Това трябва да е Люк. Отивам. Хан Соло. Хан Соло. Винаги Хан Соло. Той винаги е отговорен на всичко. Някак си трябва да пресредим с мистер. Пак тая. Пак Айдан. Много бързо умряхме.
Ето я. Ето я Айдан. Кой има? Android, Shield, Blood Butter. Да, дай ми го. Искам го. Трябва ми. Ето. Ето, че можело. Разрушаваме това едно в едно. Няма проблеми мол. Дарсидиас. Дарсидиас се крие в краката на тоя. Мащава си. Геймбейк, трима на един. То... Real? Дай ми Django 5. Искам да намеря Grievous. Дай ми да намеря Grievous. Падме. Падме is dead. Падме не ни трябва вече. Това е... някакъв кът мене. Дай скрим. Окей, дай да го настигнем. Това е... Това е сина ни. Окей, окей. Той е долу. Някакви рандом джедаи. Йо, колко много демидж. О, това беше много яко. Много съм доволен. Много съм доволен. О, това беше много як плей. Това беше много як плей. Хора, най-добро за накрая. Йо, наистина най-добро за накрая. Много съм доволен.